Уважаеми присъстващи, честит празник, честит ден на Оряхово! Днешният ден, 21 ноември, е особено тържествен за град Оряхово и за всички нас, свързани с него. Ден значим и преломен в историческото развитие на родния ни край. На 21 ноември, преди 137 години, камбанен звън възвестява извоюваната свобода и разтоптява сърцата на нашите предци с радост и нова надежда за добро бъдеще. Днес ние, наследниците, съхраняваме тяхната и наша история, поддържаме завещаното от тях родолюбие и оценяваме саможертвата на всички знайни и незнайни герои, отдали живота си в името на свободата. Празничният 21 ноември продължава с официалната церемония пред паметника на загиналите румънски войни за освобождението на град Оряхово. Кметът на община Оряхово Росен Добрев и председателят на Общински съвет Оряхово Радослав Николов ще вдигнат знамето на града. Уважаеми присъстващи, гости на нашия празник са господин Виктор Дедио, културно аташе и дипломатически съветник от посолството на Румъния в България, професор Димитър Минчев, председател на Българската национална комисия по военна история, Малина Николова, председател на Общински съвет Враца, Борислав Стоев, заместник-председател на Общински съвет Враца. В тържественият ритуал специално участие имат членовете от Сдружение Национален съюз Единение. В чест на празника са получени поздравителни адреси от президента на Република България Росен Плевнелиев,
Петя Аврамова, депутат от 43-то Народно събрание. Председателя на Общински съвет град Димитровград. Председателя на Синдиката на българските учители към КНСБ Янка Такева. Екип Фондация за прозрачни регламенти. Давам думата на господин Росен Добрев, кмет на община Оряхово. Уважаеми граждани, скъпи гости! Празничният 21 ноември отново ни доближава до онези вълнуващи мигове, изживени от населението на Оряхово, когато след тежки сражения жадуваната свобода става реалност. От този исторически момент започва изграждане на самостоятелно общинско управление. Дава се път на свободното развитие на учебното дело, печата и предприемачеството. В младата българска държава Оряхово се издига като важен административен, стопански и културен център. Минават десетилетия и върху здравата основа на историческото ни минало ние продължаваме напред, възпитаваме своите наследници в същите добродетели и ценности на дедите ни. И в хода на времето не забравяме тези, които са извоювали освобождението на град Оряхово. Днес приятелството ни с Румъния вече има дълги традиции. Радваме се на много общи постижения. Развиваме взаимното сътрудничество и вървим към реализирането на нови проекти. Нека да бъдем задружни и отговорни, нека пазим направеното и да продължаваме да работим за достоен и пълноценен живот. Честит празник, Оряхово! Честит празник, скъпи приятели! Приветствие на господин Виктор Дедио от Румънското посолство. Stimate domnule primar, Уважаеми господин кмет, stimate domnule președinte al Consiliului Municipal, уважаеми председател на Общинския съвет Оряхово, stimate doamne și stimați domni consilieri municipali, уважаеми представители на областна администрация Враța, stimați locuitori ai orașului Orahovo, doamnelor și domnilor. уважаеми граждани на град Оряхово, дами и господа. Ambasada României în Bulgaria a acceptat cu mare plăcere invitația dumneavoastră Посолство Румъния прие с голямо удоволствие вашата покана și mă bucur mult că sunt azi aici împreună cu dumneavoastră и съм много радостен, че съм тук заедно с вас, pentru a participa la ceremonia de depunere de coroane de flori за да участваме заедно в поставянето на венци în cinstea soldaților români в чест на румънските войници, care au căzut pentru eliberarea localității Oreahovo които загинаха за освобождението на Оряхово de sub ocupația otomană. от османско иго. Anul acesta se împlinesc 135 de ani Тази година се честват 137 години de la stabilirea relațiilor diplomatice от установяването на дипломатическите отношения dintre România și Bulgaria. между Румъния и България. Rădăcinile acestor relații, după cum știți, sunt foarte vechi. Корените на тези връзки, както знаете, са много стари, много древни. Ele au început în secolul XII, Те са започнали от 12 век, când românii au sprijinit когато румънците са подкрепили militar statul asăneștilor, fraților Asan, са подкрепили военно братя Расан în lupta împotriva Imperiului Otoman. в борбата срещу Османската империя. Aceeași alianță de nădejde, aceeași alianță Тази връзка, това обединение a funcționat de-a lungul timpului în lupta anti-otomană продължава в продължение на борбата срещу османското иго, în timpul domnitorilor români Mihai Viteazul в продължение на управлението на Михаил Витязов, Matei Basarab на Матей Басараб și Șerban Cantacuzino, и Шарбан Катакузино, când voluntari bulgari
s-au înrolat în armata română. Когато бунтовниците, българските бунтовници са се били срещу Османската империя. În 1859, după unirea României cu Moldova, След обединяването на Румъния с Молдова, autoritățile din România și poporul român au властите на acordat ajutor Румъния и румънския народ emigrației și revoluționarilor bulgari în România, българската емиграция и революционери, precum și mișcării de eliberare națională както и din националните Bulgaria. движения, Националното движение за освобождение. Ajutor care a culminat cu participarea armatei române condusă de regele Carol I, И подкрепа, която завършва с участието на румънската армия la războiul româno-ruso-turc в руско-турско-руската война din 1877-1878. 1877-78 година. Este bine cunoscută contribuția armatei române Добре е познат приноса на румънската армия la eliberarea Plevnei за освобождението на Плевен și nord-vestului и Bulgariei, северо-западна България inclusiv localitatea orașul Orahova. и включително град Оряхово. Doamnelor și domnilor, Дами и господа, în prezent România și Bulgaria по-настоящем Румъния и България au aspirații comune, au obiective comune, имат общи дела, общи интереси. fiind parteneri egali în NATO și în Uniunea Europeană. Те са равнопоставени партньори Și în felul acesta dezvoltă o cooperare intensă и в тази насока имат интензивно сътрудничество, care se bazează pe îndelungatele relații culturale și politice. базират на дългите културни и политически връзки. Vreau doar să vă spun că în ultima perioadă de timp Искам да ви кажа, че в последния период от време schimburile comerciale dintre România și Bulgaria търговските връзки между България и Румъния au cunoscut valori record, имат много висока стойност, достигнали ele са рекорд triplându-se, fiind de 3 ori mai mari. и имат голямо постижение, много голямо развитие. Tronsonul comun pe Dunăre, segmentul comun al Dunării, Общият път с Дунава reprezintă un context foarte favorabil dezvoltării relațiilor economice, приятен контекст pentru dezvoltarea economică. за това развитие на търговските връзки. De asemenea, Също така, România este al treilea partener comercial al Bulgariei în rândul țărilor membre ale Uniunii Europene. Румъния е третия поред търговски сътрудник на България в Европейския съюз. În concluzie, И в заключение, aș dori să vă mulțumesc încă o dată pentru invitație, искам да ви благодаря още един път за поканата să vă urez o и да ви sărbătoare пожелая plăcută, приятен празник, mult succes în activitatea dumneavoastră, много успехи във вашата дейност, dedicată dezvoltării orașului Orяхово посветена на развитието на град Оряхово și a localităților aflate în administrația primăriei Orяхово. и на всички селища, които са под администрацията на община Оряхово. Vă mulțumesc pentru atenție, Благодаря ви за вниманието. Честит празник Оряхово! Победните действия на румънските и руските войски при Оряхово и превземането на османските укрепления тук подпомагат успешния ход на руско-турската война от 1877-78 година. За значимостта на сраженията при Оряхово и за тяхното място във военната история ще ни припомни професор Димитър Минчев. Уважаеми господин кмете, скъпи граждани на град Оряхово, упълномощен съм от Българската национална комисия по военна история
която функционира под егидата на ЮНЕСКО и преди няколко месеца организира Световния конгрес по военна история в България, в нашата страна. Да ви изкажа поздравления по случай Деня на Оряхово, Деня на освобождението на Оряхово. Опасявам се, че няма време за дълги изказвания, за това позволете ми да отправя съвсем кратко послание към всички. Да си припомним, че в тази тежка война в 1877 година, в 1978, каквито и тълкования да се дават на днешно време за тази война, за целите ѝ, всички народи на Балканите, българи, сърби, черногорци, гърци, власи, румънци и, разбира се, най-вече руси, украинци, всички бяхме на едната страна на барикадата, всички по един или по друг начин си съдействахме и, между другото, с нас беше и Европа. В една тежка война с една ретроградна империя. И затова не бива да забравяме и да бъдем бдителни по отношение на всякакви ислямски държави и всякакви терористични организации, които в наши дни изникват. Благодаря ви за вниманието. Оряхово помни и почита героите от бойното поле. Прекланя се пред техния подвиг и саможертва. Отдава заслужена почит на храбрите войни, дарили своя живот за неговата свобода. Венци и цветя покриват паметника на загиналите. Венци и цветя на признателност поднасят Община Оряхово, Общински съвет Оряхово, Владимир Уручев, депутат в Европейския парламент, Общински съвет град Враца, следва тържествен залп в памет на загиналите румънски войници и офицери в сраженията за освобождението на Оряхово. Уважаеми присъстващи и скъпи гости, предстои исторически спектакъл Оряхово – приказка без край. Заповядайте в салона на читалището.